По-добре стояха сините през първото по време и заслужено поне според мен Ворец с 1-0. Да видим сега кои ще започнат за Черно море. Виждам, че на вратата единствената алтернатива пред наставника Свилен Иванов е с номер 12 Марсело Фабрето, новото бразилско попълнение. Започват освен него като поливи играчи за зеленобелите с номер 69 Павлин Кузов, 22 Алексей Степанов, номер 11 капитана Димитър Цветанов и 13 Николай Ненков. Така по-различна е конфигурацията, която е решил да започне Свилен Иванов. Останалите, които могат да се появят в игра за моряците, са 31 Владимир Магерски с номер 19 Благолес Марев, 7 Бойчо Марев, чути първия сирийски сигнал за второто полувреме, 17 Кирил Наумов, 9 Никола Василев, който явно има проблеми и все още не сме го видяли в игра. Номер 8 също според мен отсъства Юлиан Христов, въпреки че е записан в Тимо Елис. За Левски започват вратаря Тодор Малинов с номер 69, с номер 9 Светозар Табаков, 22 капитана Дани Несторов, 23 Влади Бахаров, който сега атакува, и номер 21 голмайстора Добри Михайлов. Останалите на резервната скамейка, на които може да разчита наставника Николай Михов, са на вратата с номер 1 Милослав Павлов, 4 Мартин Стойков, 14 Юрий Спасов, 6 Мирослав Данаджиев, 13 номер Борислав Борисов и 25 контузиния Христо Николов. Напомним, че от първата среща между тези два отбора завърши също при резултати 1-0, но за варненския тим, така че отборът на Левски, особено след сточната драматична загуба с 3-4 от Русе, със сигурност е пределно мобилизиран да се реваншира на своите фенове. Така има нормално, сериозно бих казал присъствие на почитатели на футзала. Предполагам, че повечето са настанили удобно пред своите телевизори и наблюдават пряко в ефира на B1B Action TV. Най-интересният глобал от 12-я кръг на редовния сезон Националната лига по футзал. Аз съм Красимир Николов. А както разбрахте, заради неотложни ангажименти колегата Симеон Христов трябваше да отпътува. Макар и сам ще се опитам да оставя вашето внимание на този двобой. Топката напусна очертанията на терена. Времето, разбира се, е спряно, но не бърза Николай Ненков, с така бавно и тържествено отива да вземе топката, която е в ъгъла на зала Владислав. Тук в момента да кажа, че поканихме наставника на Варна Сити Димитър Кръстев да бъде наш гост коментатор за второто полувреме, но той отказа с мотива, че си води записки и внимателно следи какво показват два от бъдещите съперници на отбора на Варна Сити. Още веднъж и временното класиране до момента. Лидери състава на Черно море с 21 точки. На второ място е Черно море Мания с 17. Трети е Унисът с 14, който в момента играе с състава на Русе, който пък е четвърти с 13 точки, пети е Левски с 11 и на последното шесто място е Варнасите с актив от само 2 точки. Прекалено много задържа топката Павлин Кузов и тя му бе отнета. Табаков нямаше как да пробие оттам, но личи се, че има настроение в играта на сините, докато определено днес не спори тя на състава на Черно море. Виждаме сега и стража на Левски се включва, както и Марсело Фабрето да направи на няколко пъти. Няма нарушение сега и сега обаче има. Добри Михайлов, първи жълт картон в този двобой за така грубичкия фал, който извърши срещу Павлин Кузов. Топката е така сравнително далечна дистанция, но пък играч с мощта на Николай Ненков може и да опита късмета си да стреля. Именно той застава за топката, строи стена от един играч. Това е Добри Михайлов. Да видим заучено ли положението или мощен шут. Комбинация, която не се получи.
Сега пък Павлин Кузов наруши правилата срещу Влади Бахаров и се размениха по един бърз фаул и двата отбора. Но мисля, че залитна тук Кузов и затова и свърши нарушението. Видях, че Табаков искаше от третия съдия обяснение Илия Илиев, защо не е получил жълт картон играча на Черно море. Като такъв получи. Играч в синьо, но това вече от компетенцията на съдиите. Влади Бахаров. Първите две минути на второто по време притичат както първото. По-активни са и по-добра възможност сега за Левски. Възможност за Табаков. Шут за топката мина през краката на Марсело Фабрето. И за негов голям късмет рикошира и излезе на сантиметри, просто облиза левия страничен стълб. Изключително голям шанс за Черно море, тъй като Левски бяха много-много близко до втори гол. Сега удари на Влади Бахаров. Отново започват по-активно Левски. Макар и встрани от вратата, показаха сторичани, че със сигурност ще търсят победата в този двобой. Кузов, отлична комбинация с глава към Алексей Стапанов. Много слабо обаче закачи и право в ръцете на вратаря Тодор Малинов. Много добре следи играта Марсело Фабрето и пресече това подаване към Дани Несторов. Кузов сега шут и прекрасна намеса на вратаря на Левски Тодор Малинов, който показа също, че поне криза в националния отбор за вратари няма. И шести отбора разполагат не с по един, някои с по двама. Надяваме се, разбира се, и Смет Хаджиев, който е може би с играча на този пост най-много опит да се възстанови от контузията. Неков центрира сега Волена Цветанов, но твърде не точно. Табаков сам между трима загуби владението на топката. Добър заслон сега от страна на Ненков. Така, много подходящ за този род изпълнение. Играч с номер 13. Сега протестира Павлин Кудов, че топката е върната умишлено към вратаря. Свилин Иванов също протестира. Ненков тръгна напред и е фаулиран от Табаков. Ето отново нерви и напрежение тук. Не са доволни от щаба на Левски. Така мисля, че бе блокиран там Николай Ненков. Доста атрактивно падна. И двата отбора с претенции към реферите. Черно море за това, че не бе отсъдено връщане умишлено към вратаря, а пък Левски за отсъдения фал сега. Марсело Фабрето отново влиза в предни позиции като полеви играч. Рискуват тук моряците, могат да бъдат наказани при една малка неточност и всеки един от сините е пълно възможно да изпрати топката в опразената врата, без проблем, поне от тези, които са на терена. Затова трябва да са много внимателни. Алексей Степанов сега доста е рисковано. Влади Бахаров остава сам срещу Марсело Фабрето и стреля покрай градата. Претендира, че е фаулиран сега играча с номер 23. Трябва Ненчев да видим какво ще отсъди, нещо. Не знам дали ще рискуват пак, тъй като видяхте как можеше да коства това ми внимание сега волейболна топка на терена. Казах ви, че младите волейболистки тренират зад дясната врата. Така че от време на време се случва и размяна на топките. Цветанов
към Ненков. Технично меко подаване. Опита Кузов към Степанов. Успя да отнеме Юли Христов. Юли Спасов, простите. Капитана на сините сега, Дани Несторов. Отново той. Ще успее ли да стигне топките на самата аутлиния? Добре излезе Марсело Фабрето. Отново претенции. За първи път виждам толкова изнервен Дани Несторов. Мирослав Данаджиев, номер 6, сега се включва. Много е точно изпълнение. И пълна смена за Черноморе. В игра братя Мареви и Наумов. Заедно с Павлин Кузов. 5 минути изминаха от началото на това второ полувреме. Въпреки че няма попадение, мисля, че е достатъчно интересно. Така повишава се и постепенно градуса на напрежението. Надяваме се всичко да остане в рамките на нормалното и на ферплея. Въпреки важния характер на този двобой. Ще повторя, че при успех Черноморе ще се откъсне на върха с 7 точки пред своите преследвачи, докато Левски успее да сдържи крехката си преди нас, ще се върне отново в топ 4 за сметка на състава на ФК Русе, който пак повторя в момента играе с състава на УНСС. Нямаме все още информация за развитието на този двобой. Избори се Дани Несторов, сега бе заменен. Бойчо Марев. Той към Боги Марев. Опитват се така да изтеглят съперника си в по-предни позиции. Успяват до някъде. Също и състава на Левски пък така пресира по най-добрия начин. Сега виждам много интересна ситуация. Дани Несторов намедитира зад скамейката на Левски. Леко включване, бих казал, на вратаря на сините. Пресирани са те и трябваше да отстъпят доста в собствената си половина. Доста чисто игрови минути, няма прекъсване на играта. Влади Бахаров сега и за малко Наумов да се обележи много красив и атрактивен автогол. Отклони топката тук пред погледа на Марсело Фабрето и я прати в напречната креда. Така че още веднъж голям шанс за моряците. И сега късметът ги покрива, да видим до кога. Определено повече могат да съжаляват играчите на Левски за пропуснатите положения. Да видим дали няма се окажат и фатални за тях. Последните 13 минути, които остават до края на двобоя. Загуби владението на топката сега на Умуфи. Отново сините ще разиграват. Виждам, че спокоен на пейката седи наставника Николай Михов. За разлика от него, Свилен Иванов крачи нервно в треньорската зона. Освен вече ви как, тук е наставника на Варнаците Димитър Кръстев, тук е и сръбския специалист, който води Черноморе Мания, Милош Тодорович. Опитват се с продължително разиграване и владение на топката да стигнат до добра позиция. Моряците не им се получава определено.
Павлин Кузов измъкна сега с силния ляв крак. Отличен пас към Боги Марев, който бе на чиста позиция, но много добра намеса на играч в синьо, който също преотврати сигурен гол. Макар и рядко има опасни ситуации пред двете врати. Вече сме от 28-та минута на двобоя. Все още Левски води с 1-0 на Черно море. След попадението на номер 21-и Добрин Михайлов в 7-та минута на двобоя. Това е и последната среща от 12-тия кръг на редовния сезон. Националната лига по футзал, след което ще има и близо едномесечно прекъсване заради европейските квалификации, които са от 29 януари до 1 февруари в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта, където националният отбор ще премери сили с отборите на Албания, Андора и Сан Марино. По регламент победителят директно се класира за основния кръг на квалификациите за Евро 2022 в Холандия, а вторият класиралица на второ място и част от най-добрите трети отбори ще имат да сторят същото, ще могат да го сторят, ако се справят в пресявките. Така че след този двобой вече минаваме на вълна национален отбор. Но не се съмнявайте, че отново всички двобои на националите ще наблюдавате единствено на живо в ефира на B1B Action TV. По предварителна програма двобоите са на... Сега да проследим тази атака на Левски. Отличен пробив на Добрин Михайлов. Ще има по два двобоя всеки ден, като винаги мачът на България ще е от 20 часа, за да могат повече зрители да го подкрепят в зала Конгресна. Трето нарушение сега бе оцелено на Левски, след това е извършен от номер 21, а само едно е в актива на Черно море. Сега доста рисковано там на шпагат. Играч в синьо, да видим кой е той. Държи се за рамото, опита се да блокира центрирането по-скоро на Боги Марев. Видаме отново, че медицинското лице от щама на Левски е при него. Запътва се натам и доктор Ташев. Се надяваме, че няма нищо сериозно да... И той ще продължи да играе. Да видим. Сега по номер 21 е това. Много активен е голмайстора на Левски. Добрин Михайлов държи се за лявото рамо. Да, ще напусне време на играта. Сирийски сигнал. Възможност сега за удар на Бойчо Марев. Да, високо, високо, почти до табана на зала Владислав. Изпрати топката. И 11 минути и половина до края на този двобой. Продължава Левски да води с 1-0 на състава на Черно море. Грешен пас сега и възможност за моряците и пропуснаха отново. Не се получава определено днес играта. Не спори, да видим дали ще се умеят поне да стигнат до равенството. Чухме сега призив от публиката Никола Василев да се появи в игра, но и явно има проблеми здравословни. Сега е възможно за номер 14 Гредано от външната страна след удара на Юли Спасов. Много положение пропуснаха играчите в синьо. Дано не съжаляват след последния сирийски сигнал. Много братя Мареви, Наумов и Степанов в игра за зелено-белите. Много добре подредени столичани и не оставят почти никакви празни пространства за съперника. Въпреки че се движат много,
призовава Бойчо Марев своите съборници малко да пораздвижат играта си в предни позиции, но въпреки тяхното старание не им се получава. Сега Боги Марев застава в ролята на плеймейкър. Отново той. Приполовихме вече второто полувреме. Резултата остава същия, 1-0 за столичния тим. Прекалено много задържат, разиграват топката върненци, но реално не създават никаква опасна ситуация при вратата на пазена от Тодор Малинов. И сега след продължителното разиграване добра намеса на Табаков, който успя да изчисти топката. Смяна. Цветанов ще се включи и Кузов на мястото на Боги Марев и на Умов. Да видим дали пък този ход опитва се да миксира така по най-добрия начин своите четворки с Вилен Иванов. Пробва всякакви варианти. За сега неуспешни. Отново Бойчо Марев. Кузов. А сега сгреши възможност за Левски. Двама на един бяха сините. Сбърка обаче Табаков. Вместо да подаде на оставания сам Дани Несторов, който сега владее така технично топката и връща назад към Бахаров, който отдавна не се бе появявал. Играч с номер 23 в синьо. Нямаше какво друго да направи Цветанов и бе принуден да изчисти топката извън очертанията на терена. Девет минути до края на тази среща. Дани Несторов изпълнява сега. С коляно опита прехвърляш удар. Много интересен ход на Юли Спасов. Все по-припрени и бързо дава действията на Черноморе. Николай Ненков сега пък. Табаков отново към Юли Спасов. Възможно сега опита се много технично с пета Дани Несторов. Внимаваше Марсело Фабрето. Разиграват столичани. Сега лов пас на Бахаров бе пресечен от Кузов. Той извежда отлично Степанов сам срещу вратаря Тодор Малинов и това бе една от най-добрите ситуации за варненския тим. Може би обаче се контузи и държи се за коляното стража на сините при тази ситуация. Или пак няма отново да се доста работа има днес медицинския щаб и на сините, и в лицето на доктор Ташев. Има резервен вратар в лицето на Милослав Павлов, който е на резервната скамейка. Виждам, че се превива и се държи за лявото коляно. Сега ще бъде замразено мястото. Много можем да се надяваме, само че няма нищо сериозно. Виждам, че кратка консултация между Боги Марев и Свилен Иванов в последните 7-8 минути. Какво може да преминат моряците, за да заличат този минимален пасив от един гол, но
поне на този етап, достатъчно за Левски да спечели нови 3 точки, които отново ще го върне в топ 4. По новия регламент, знаете, 4 завъртания между всички отбори. Вече бе преполовен на редовния сезон. А след това първите 4 отбора ще продължат битките за медалите, 5 и 6 ще отпаднат. В крайна сметка може да продължи вратаря на Левски. Добра игра с тяло и доста рисково връщането към Марсело Фабрето. Ненков много лесно и елементарно загуби топката. Отличен пас Влади Бахаров и бе фаулиран от Степанов точно пред границата на наказателното поле. Влади Бахаров оставаше сам и така бе принуден буквално да извърши това нарушение. Отново отлична възможност за Левски. Стена от двама души стои Марсело Фабрето. Най-вероятно най-опитният Дани Несторов, капитана, ще изпълни. Има възможност за пряк обстрел. И отлично изпълнение на Дани Несторов пред куп от играчи в тази 33-та минута. Прави резултата 2-0 за Левски. Напълно заслужено с оглед на показаното до момента. Сините вече удвояват предняната си, след като пропиляха някакво много хубаво положение. Такива имаха и моряците, но повече бяха тези в актива на столичния тим. Сега със сигурност пък няма да бързат вече играчите в сини екипи. Докато мисля, че Свирин Иванов трябва да рискува. Буквално със огъня си играеше сега вратаря на Левски, тъй като задържа на ръба буквално почти 4 секунди топката преди да я поладе. Толкова е позволено правилника. Много непреизвикани грешки за моряците. Може би повлияни вече от негативния развой. Сега отлична възможност имаше Данаджиев да играе с клава точно пред Марсело Фабрето, който очуващо за мен не излезе. Можеше да вземе тази топка. Трудни 6 минути и половина за Черноморе, ако иска да се спаси от поне от загубата. Са им необходими 2 бързи гола. Добре се измъкнаха там столичния тим. Влади Бахаров и много силно си повери топката. Виждате как се подкрепя с настроение в синия лагер, докато доста минорно е настроението в зелено-бяло. Степанов, Кузов, Цветанов и Ненков са на терена за варненския тим. Удар, мисля, че имаше рикошет, точно така. Корнер в полза на варненци. Николай Ненков е човека, който ще го изпълни. Какво ще измислят. Отлично изпълнение. Ненков към Цветанов и буквално от гол линията Степанов в тази 34-та минута връща едно попадение и интригата в двобоя. Така че изключително интересни. Последни 6 минути не очакват. Много бързо успяха да върнат попадението варненци, което им дава шанс да стигнат и до пълен обрат. Достатъчно време има. Добро изпълнение сега с левия крак, воле. Но мисля, че вратар от ранга на Тодор Малинов едва ли би пропуснал такъв гол. Поредица от рикошети.
малко повече от 5 минути на разположение за лидера във времето класиране да се спаси от една от малките загуби, които допуска до момента в редовния сезон. Неков е на земята, да видим дали ще се изправи. Иска нарушение, но няма кой да му го даре в случая. Нова смяна, братя Мареви, Наумов и Кузов в предни позиции. Много добре заставане отново от Дани Несторов. Който сега бе заменен. Доста нерви иска бива в този двобой. Капитана на сините. 4 минути и половина до последния серийски сигнал. Левски води на Черноморец с 2 на 1, след като двата тима се размениха по един гол с в рамките само на една минута. Първо Дани Несторов от пряк свободен удар покачи на 2 на 0. И сега прекрасен шут и още по-добра изява. Ударът бе на Павлин Кузов, а на места на Тодор Малинов. Преотврати изравняването тук. Внимаваше стража на Левски. Доста по-често трябва да пробва това упражнение моряците. Ако искат да избегнат загубата. Много Кузов, много остър играч. Нарушение сега от страна на Табаков. Точно пред съдията Триян Енчев. Дани оспорват. Четвърти фаул е това за Левски. Срещу 2 или 3, ако не се лъжа, за моряците. Трудно отново може да стигнем до така чаканата дълга дуспа. Да видим сега стена от един играч в синьо. Силен ляв крак има Кузов. Стреля по земята и рикошет от играча в синьо. Да видим сега преди 2 минути, именно в идентична ситуация успяха да отбележат гол. Заучено положение. Боги Марев към Кузов, малко висока му даде тази топка за това воле, затова и се отказа. Марсело Фабрето. Не знам какво искаше да направи. В крайна сметка топката е във владение на съперника. Една от малките грешки на бразилския вратар. Юли Спасов сега и стража на сините се включва напред. Доста е рисковано. С оглед на минималната предина. Нарушение от страна на и жълт картон на Павлин Кузов. Трето нарушение за Черно море. Може би да се успокои. Сега бе заменен от Свилен Иванов. Степанов в игра. Не е доволен. Кузов гори в играта. Да видим Влади Бахаров, дали пък също може да изпробва силата на своя удар. Боги Марев е на стена. Влади Бахаров, да видим, ще стреля ли? Не. Подарен е много точно. Възможно за контра на варненци. Забави се много. Да, забави се Бойчо Марев и добри Михайлов се върна, успя да изчисти. Определено не е играта това на Черно море. Има и такива срещи, разбира се. Затова се вижда всеки голям отбор, който макар да не играе добре, все пак да се измъкне от такава ситуация. Със сигурност ще играят за време столичани. Двоен рикошет. Отново Влади Бахаров ще изпълни. Тодор Малинов без проблеми за Марсело. Пасът бе за Влади Бахаров, но този път бразилецът излезе
и пресече подаването. Малко повече от 3 минути до края. Черноморе продължава да губи с 1 на 2 от Левски. След като Михайлов открива 7-та минута за сините, Несторов в 33-та отвоя. Степанов върна един гол. Имал той, сега се бори с Влади Бахаров. Няма нарушение. Влади Бахаров го извърши. Това е пето нарушение за Левски, така че дали тайм-аут ще вземе. Със сигурност ще има нерви в последните 3 минути от двубоя. Така че, уважаеми зрители на B1B Action TV, при всеки следващ фал, извършен от играчите в синьо, те ще бъдат наказани с така наречената дълга доспа, идеална възможност за зелено-белите поне да изравнят резултата. Да видим обаче дали ще се предпазят от нарушения. Висока преса от страна на варненци. Нарушението е на Боги Марев, удара на Бойчо Марев и четвърти фал за моряците. Дига високо ръка. 2 минути и 44 секунди до финалната сирена. Този ъглов удар за варненци. Наумов задържа. Сега блокиран от двама. Дани Несторов успя да отнеме топката и Влади Бахаров. На принципа, че чистотата е здраве. Далеч, безадресно. Виждам, че играч на Левски. Това е един от голмайсторите. 21 номер. Добри Михайлов. Имаше проблеми той с рамото. Отново виждам да усеща болка там и се намесва медицинския щаб. Дълга бе тази топка за Степанов, който може да се контузи сега в мрежата. Ще рискуват моряците. Виждаме, че Павлин Кузов ще влезе в ролята на пети полеви играч. Марсело Фабрет обаче трябва да напусне очертанията на терена. Степанов, Наумов и братя Мареви са тези, които ще се борят за моряците да ги спасят от загубата. Сега Бойчо Марев бе на отлична позиция и прекрасна меса на Тодор Малинов. Тайм-аут. Тайм-аут за Черноморец. Има го Свирен Иванов. Минута и 55 секунди, за да избистри тактиката в тези решаващи секунди. Последния двобоя. Как ще процедират варненци. Да видим какво ще начертая сега. Докато флагера на Левски. Така явно ще се опитат да задържат с всички възможни средства резултата. Край на прекъсването. Да видим решителни последни 2 минути. В този двобой Левски продължава да вори на Черноморе с 2 на 1. Ще успеят ли сините да се реваншират за снощната загуба от Русе и да се върнат отново в топ 4. Боги Марев в ролята на преймейкър, капитана Цветанов и Николай Ненков и пети полеви играч в лицето на Павлин Кузов напусна Марсело Фабрето. Рискуват вече варненци, нямат друг изход. Пас към Цветанов, отлична ситуация. За суети се трябваше да стреля. Няма видимост вратаря на Левски. Затруднение, но петима полеви срещу четирима от Левски. Да видим ще донесе ли тази схема успех на варненци. Успех, образно казвам, да спасят загубата. Продължава да тече времето много бързо. Удар сега добре блокиран. Малко повече от минута до края. Остава топката във владение на зелено-белите. Цветанов.
Добре се групирали 2-2 схемата на Левски. Вече минаха в 3-1. Боги Марев към Павлин Кузов. 50 секунди. Наистина голяма драма тук в зала Владислав. Видим как ще завърши този двубой. От много малък гол Бойчо Марев стреля. Воле сега и на Цветанов. И топката е в страни. А сега и разбира се също ще направи Николай Михов. 42 секунди преди края. Левски ще имат възможност отново да се организират за финалния штурм на Черно море. Дани Несторов е в основата на инструктажа в момента в състава на Левски. Край на това прекъсване е изключително интересен. Последни 42 секунди до края. Смениха тактиката варненци. Отново се връща на вратата Марсело Фабрето. Топката ще бъде във владение на сините. Не бързат тя да я вкарат в игра. Виждам, че Кузов отново е готов да влезе като пети полеви, обаче дали ще има такава възможност. Със сигурност Левски ще се опита да задържи. Много бързо обаче загубиха. Дани Несторов е много важно отнемане в този случай. Вади Бахаров играе за нарушение. Трябва да внимават и двата отбора. Сега добра контра. 28 секунди до края. Ще рискуват отново. Излиза Марсело Фабретов. Игра Павлин Кузов. Голямо напрежение. Тук и на трибуните, и на терена. Боги Марев към Бойчо Марев. Последни 15 секунди. Възможност за Боги Марев да стреля. Към Павлин Кузов шут и топката минава над гредата. Може би това бе последния шанс за Черно море. 12 секунди до края. Имаше сила, но над вратата. Сега отново ще рискуват последните 10 секунди. Ненков, братя Мареви, Цветанов, дали ще стреля към Бойчо Марев. Затворен е там. Възможно за Ненков да шутира. Шут и гол! Гол 2 секунди преди края. Невероятно изпълнение на Николай Ненков, който се превръща в герой. Наистина голяма драма. И шанс за варненци. Буквално в 2 секунди преди края Ненков с култовия прякор касата изравнява резултата 2 на 2. И най-вероятно това ще бъде всичко, тъй като няма време за повече. Ето го и последния съдийски сигнал. Така че надявам се останали доволни в един изключително зрелищен спектакъл. Борите на Черно море и Левски завършиха наравно 2 на 2. А сега очаквам и коментарите на двамата треньори. Вече наставника на сините, господин Михов, буквално в последните секунди загубихте победата. Ами да, вече се много често почна и се случва да си изпускаме наши мачове, да губиме точки по този начин, като определено заслужаваме пълния комплект, но това е футбола, не всеки път можеш да спечелиш. Да, смешно, загубихте и от Русе, вече сте извън топ 4. Да. Време. Визирам и вчерашния мач по същия начин. Наш матч просто си го изпуснахме, върху това ще работим и така. Да, в момента сме извън на топ 4, но има още матчове, сега реално преполовяваме сезона, така че има още толкова матч, колко сме изиграли. Какво да очакваме от Левски след паузата? Еми, не само да играем добре, но и да можем да си печелим точката след добра игра, а не само да играем добре. Благодаря и лек път към София. Това беше наставникът на Левски. Сега очаквам Димитър Цветанов до мен.
капитана на Черно море, въпреки че осветлението тук. Ами честита точка, голяма драма. Да, да, благодаря. Усмихнени са накрая късмета. Как видя отвътре мача? Абе, след вчерашната ни много убедителна победа с много добра игра днеска. И аз самия и другите момчета не се чувствахме като цяло много комфортно. Не знам, на някакво отпускане са дължили. На умората от вчера обаче определено ни показахме това, което можем. Много брак. Накрая обаче не се усмихна късмета явно. Голяма радост. Стане, да, много голяма радост. Еми, две секунди преди края да се върнем, нали? Да не загубим матч, в крайна сметка оставаме непобедени все още в първенството. Това е важно за нас, за самочувствието на отбора като цяло. Предстои пауза в шампионата. Какво да очакваме от Черно море след един месец? Ами, не знам какво да ви кажа. Нали? Знаете, ние нямаме тренировъчен процес. Обжито е караме на мускулина, на опит. Всичко мчето обаче му достатъчно голям брой мачове с гърба си, много опит и рутина. Смятам, че ще продължим победния си ход напред. Господите европейски квалификации, смятате, че България има сили да се класира напред? Ами да, аз винаги съм вярвал в националния отбор. Трябва различни такива дразги, чисто човешки помежду ни да изчистим. И всички в името на България, в името на националния отбор, да излезем като един. И смятам, че тази година, за разлика от миналата, ще имаме шанса и ще продължим напред. Убеден съм в това. И имаме силите да направим. Благодаря, желайте успех. Това беше капитан на Черно море. Така че се изгледи изключително зрелищно равенство. Черно море и Левски приключиха при резултат 2-2. И моряците остават лидери в класирането след прекъсването. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на BeOneBe Action TV.